нашия театър Парк на цялото честване на 40 годишнината. Точно сега ви представям моя брат Ярослав Петков, куклен актьор и режисьор, който ще ви включи в магията на марионетния театър. Кукла на конци. И това също е воркшоп, някакъв начин на обучение, на забавление и на театър. Благодаря ви, че сме заедно. Здравейте от мен. Така стана, че в моя творчески живот непрекъснато ме се сблъсках с марионетки. Първата ми роля беше с марионетки, после работих в един марионетен театър в Германия и се случва, че работя с марионетки и придобих, така бих могъл смело да кажа, доста добър опит. И сега, в началото, искам да ви запозная. Това съм го заимствал от един много добър марионетист германец, Албрехт Розер, който почина преди години, но той беше много известен в Германия и създаде куклена школа, висше училище в Щутгарт, което продължава да съществува, вече се управлява от други хора. Той ни направи една и такава демонстрация, която сега ще ви покажа. Ако вземем така, това е едно дървено топче, което аз държа, и малко по-здрав конец. И ако го завържем с едно пинче набързо, так, може малко повече светлина, че... Така. Сега, това нещо все още не е марионетка, не е кукла, то е едно махало. Но пък с него много хубаво се демонстрира марионетката, която е кукла на конци, се подчинява на два физични закона. Един е за гравитацията, което е тежестта на марионетката, а другия е на инерцията. И тези две неща трябва да бъдат овладени. Ето, както виждате, сега това е едно махало. Обаче, ако можем да го овладеем, за да спре в подходящия момент, това се отнася и за марионетката. Сега, обаче, ако сложа още един конец, ето тук от другата страна, вече това топче дървено ще се превърне в най-проста марионетка. Ето така. Защото, ето, виждате, за по-лесно ще сложа още едно пинче, което примерно да маркира нос. И ето тук мога да направя едни очи. Виждат ли се? Виждате ли ги? Очи, виждат ли се? Да. Достатъчно ли са? Добре.
И вижте сега какво се получава вече когато имаме вързани два конеца. Това вече се превръща в глава и тя може да гледа. Може да я управляваме. Нали? Ако сега на тази глава и добавим и нещо като тяло, това е един прост план. Слагаме. И той вече успява и да я застопори и става една проста марионетка. Тук съм направила и нещо като водач, но да не ви занимавам с него. Просто ще ви покажа вече въпросната най-проста марионетка, която е разработена от въпросния Албрехт Розен. Има конци на ръцете, на главата. Ето, може да се надежда, защото е вързано на 3 точки. А пък краката се водят от ръцете. И въпросните марионетки той ги е разработил в един танц, защото много хубаво се занимават с танц. И така. Въпросната най-проста. Сега, другото, което също ще ви кажа, трябва да знаете, има и марионетки, които са на твърд водач, който е вързан за главата. Те са разработени на остров Сицилия в Италия и затова се казват сицилиански марионетки. Основно са рицари с мечове, имат конец само на ръцете, тялото и главата се водят от въпросния твърд водач и правят боеве с мечове. Сега тази е малко по-сложна, ама е мъничка такава. Само съм я донесъл за демонстрация, ако на някой му е интересно. Така, сега да ви представя другите марионетки. Ето този, както виждате, той е малко по-сложен водач. Този водач е чешки водач, той е на чешката школа. Раменете се връзват в една точка и как ето управляваме с самия водач, управляваме главата. Може да гледа. Ако има трети конец, може и да гледа нагоре. С тази перка всъщност управляваме краката. Имаме конец на дупето и, както казах, просто с движението на водача управляваме главата. Тази е малко по-специална, защото може да ходи и назад. И вече тук отпред съм вързал по различен начин ръцете. Това връзване пък се нарича провлачен конец, защото с един конец управляваме двете ръце. Така. И тя съм направил повече за демонстрация. Сега, това са другите две марионетки, които нарочно пък са с такива конци, защото трябваше, изискваше спектакъла да се виждат как са вързани куклите. Те са също, както казах, с въпросния чешки водач. Тук има нещо, което не трябва. Така. Пак имаме, само че тук не знам защо съм ги оставил на корди. Кръг за задно ходене, предно ходене и така, ръце, както вече казах, този сме го нарекли сим.
И неговата партньорка Абра. Ето я. Ще имате възможност да ги пробвате. Значи, при този водач основното е, че той се държи главно с малкия и безименния пръст, може и средния, а показалеца и палеца остават, за да водят краката. И има една особеност, тя при нея не е нужно, но има една особеност, която за контравъртенето на водача, това нещо се казва водач, и когато, за да може да не се завърта куклата, той се завърта в обратната посока. Малко е сложно, но когато човек свикне, се получава много добре. Ето да ви представя тази дама, които са малко грубовато направени. А този водач, той е разработен по един немски водач, който обаче го е побългарил професор Славчо Маленов от надфис, и това е негова разработка на въпросния немски водач, малко опростен, взаимствал е част от чешкия водач, но е също много удобен, защото водача виси на средния пръст и няма нужда да се стиска, и с перката също е направена по-удобна за водене на краката. И също по същия начин се води. Това пък е нейния партньор. Те са малко грубовати, затова се ми се струва, че те, ако имат диалог, ще говорят така. Или нечлено раздел. Сега, тая кукла специално я направих за този workshop. Прилича ли ви на някой? На Малкия принц, да, защото бях направил една лисица, имах и един пилот и една от моите дъщери каза, защо не направиш Малкия принц? И го направих специално за този workshop, за да, ако някой от вас се поискат, могат да си направят сцена от Малкия принц. С пилота и с лисицата. И така. Лисицата е малко по-особена, това ще ви кажа. Тя е, както виждате, едните конци са разменени, за да може да се движи както и за животните. Лява лапа с предна с десен заден крак и обратното. Но тя най-лесно ходи, когато леко подскача. Пашка. Ще можете да ги пробвате всичките. Сега, и тези двете ще ви представя, защото те са малко по-особени. Първо дамата. Сега. Както виждате, те са също с такъв твърд водач. Тази специално има и един допълнителен конец, с който може да мига. И при тях разработката е такава, че когато водача влезе надолу, той се законтря тук в тялото и могат да бъдат поставени да се стоят от само себе си. Това е мъжкия вариант.
Сега виждате, че тук съм изнесъл настрани връзването на раменете. Това се прави, когато косата е по-обемна, защото конците на раменете трябва да прескочат, за да не пречат на главата. Той има също възможност да ходи. Ръце. И по същия начин, ако падне на колене, за да иска ръката на любимата си, може също да бъде законтрен и да бъде оставен. Да стои. Другия му вариант, в който може да стои, не, той не може да мига, за съжаление. Още не се научи. Но може да застава и ето така седнал на... Така по-не стои, но има възможност да застава и седнал, макар че по-не е красиво. Ами, това е... Няма повече да ви разказвам и показвам. Сега ще помоля Катето да ми помага и предлагам да идват по 2-3 деца, да си изберат кукли и да ги пробват, ще им показвам. Кой още ще дойде? Не, ела. Айде още някой. Точно някой. Малко. Така. Добре. Или малки принц. Да. Сега. Значи, ето средният ти пръст е тук, указалят е падъчи. Точно ти е легна, трябва да си държи. Айде да ходи малко.